ще играем Bloxroot във второ море сме сега и ще ви представя моя приятел на име Георги. Както винаги не го слушате, то още е в първо море, ама аз съм вече във второ море, преди него и като виждате намерих Spring Spike Smoke от тука, както винаги. Като моля ви да пишете в коментарите какво мислите, че ще ми се падне, дали е хубава храната или не. Докато ми се падне спринг и тук има два спринга пред гачата, искам да види Георги Драгоев Христо какво се е случило. Да. Ама първо да свършим мото, Георги. Ще си говоря с един къстъмър, който ми казва да щепа факторито, дай повече дебит да го направя. А менеджера ми казва да остана много дълго време при него. Защо трябва да взема един меч? Дайте го. Хора. Кой ти казва? Топ 10 ергенът. Чаги и ергенът. Преди малко бих един бура, който е слабак. Ей, този Георги е левел 401. Не го слушайте, че е про, а е между дуб и про. Аз съм между про и бук. Не! Брат, аз съм 873-то. Преди малко преди Буда. Сега започва. Алекс Прокурба. Като винаги ясно иска. Не, бе, в първото. Не, не знам. Снимавайте с Джереби, той е с най-гадната храна Спринг, ама е толкова силен, че ако ви убиете, му се разпават живот. Спринг, ама е силен. Квест. Айде, взех нов квест в Гри Зоун.
И, и, и сега спираме видеото и до скоро. И чао!